Солската гимназия е една гимназия, която има изключително важно значение за историята на българския народ. Тя се създава в години, които са повратни в националното развитие на българската държава. През тези години, това става през 1880 година, когато официално се създава самата гимназия, тогава българския народ изживява един много тежък период. Това са години, когато е приключила руско-турската освободителна война, когато е възстановена българската държава. Тогава е възстановена държавата, но не и териториалното единство на целокупния български народ. Както знаем, съгласно Берлинския договор от лятото на 1878 година, Македония, географската област Македония, остава в пределите на Османската империя. По тази причина, както и няколко други етнически, географско-етнически области на българското население също остават по силата на този договор извън пределите на българската държава. В този смисъл Козман Шапкарев, който е и първия не директор, ами главен учител на Солунската гимназия, отдава изключително важно значение на град Солун като един административен център на Македония, да бъде създадена Солунската гимназия именно в този град, като един обединителен център на българщината в географската област Македония. Говорейки за Солунската гимназия и за нейното значение за българското културно-просветно развитие през епохата на Възраждането, задължително трябва да спомене на името на Козман Шапкарев. Както казах преди малко, той е първия главен учител. Този изключително голям и виден наш възрожденец, учител, общественик и етнограф, влага изключително много енергия, усилия и воля, за да създаде именно в град Солун този голям културно-просветен център, в какъвто се превръща през годините Солунската гимназия. Следващите директори, които управляват Солунската гимназия, кръстена на двамата братя Кирил и Методи, това са Божил Райнов, Васил Кънчев и така нататък, всички те дават своя дан, своя принос за утвърждаването на Солунската гимназия като един книжовен център на българщината в Македония. И независимо, че през годините по обективни причини Солунската гимназия се премества в различни градове, в Струмица, тук идва накрая в Горна Джумая през 1920 година, тя си остава в историята на нашето културно-просветно развитие като един безспорен училищен център, едно средище на българщината, което изиграва своята изключително така позитивна роля през годините на Възраждането. С гордост искам да заявя, че аз съм възпитаник на тази гимназия, Националната хуманитарна гимназия, и всички възпитаници с гордост, с чест отбелязват този факт. Солунската гимназия са завършили най-известните наши революционери и деятели от епохата на създаването на ВМРО и на Македоно-Одринската организация, начало с Върховен Македоно-Одрински комитет. Разбира се, започваме първо с името на Гоце Делчев, всепризнатия идеолог на Национално осветителното движение след 1878 година. Тук е и другото голямо име в нашето Национално осветително движение, Даме Груев. Разбира се, трябва да споменем едно друго много голямо име, Борис Сарафов, който се свързва повече с Върховния Македоно-Одрински комитет, тъй като той е един от неговите
ръководители. Разбира се, в годините, в които Сарафов управлява комитета, Върховният комитет се намира в възход. По тази причина, разбира се, той е много голямо име и в нашето национално освободително движение. Гимназията е завършена също от Георги Стрезов, от Христо Занешев, Кирил Пърличев, тук е Димитър Молеров от Банско, тук е голямия общественик и журналист Данаил Крапчев. Трябва да споменеме, говоряки за конкретно за революционери и за ръководители на ВМРО, задължително Тодор Александров, и този списък на големите имена в нашата революционна история в културно-просветното движение е изключително голям. Аз отбелязах само няколко от по-известните дейци.